Извинете, хора, не ще играем King Kong Мът с Франклин, защото и той е ч**. Ти си ненормален. Няма го качиш, нали? Ще го кача. Ще ме изкараш тежък късък. И разбира се, ако искате още подобни мод ревюта с ByMonster и компания, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако се нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. И разбира се, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONE.BG. А сега да започваме и да си бием инжекцията за тежка мутация. Така. Е, аз не съм си свалил педали, бе. Трябва да сложа. Секси Конг! Давам ми ерор. Ама... Брат, OnlyFans е най-яко. Котото за горелия. Ай, кот, ще ти правим OnlyFans, ще ти снимам... Гъза по-бански. Чакай, монстър е сериозно или някакво OnlyFans? Я знам какво е. Аз ви казах, монстър живее в свят преди 10 години. Готови ли сте да инжектираме тази брат, инжекция? Брат, ще бъгне в чадърите. Няма. Така, ето го. Три. Само нули стигли, бе. Ве. Едно. Еволюция. Мали! Я гледай. Чакай, това какво му се подава до... О-оу. О-оу. Това са OnlyFans. Го няма. Виж го! А, нямам идея къде е братвата, явно не съм брата, ги извадил. Брата, ако кога във филма, кой ще те карат? Яба, даба, ду! Чакай малко. Айде, ти си водно чудовище. Не можеш да бягаш във водата. Мога да бягам. Мога да плувам! Не може, защото и сега ще дойде Годзила и ще изведе. Ей, как плува? Без под водата и ще плува много бързо. А виж по дупката. Ето, той плува брус. Бомба! Чакай, моля се потопа. Шифта, бе, човек. Ето виж, моля се потопа. Той плува жабешки. Бах ти дълбок. Човек като жаба е като Годзила, бе. Оле-ле. Я да видя дали с един скок ще успея да се кача на мейсбенка първо. Мале, колко... Леле, това щупи всичко. Моля се муща под моста. А, не мога да скача директно върху него. Въй, щеш да е яко, ако можех да чупя палми. Леле, компютъра ми ще се взриви, човек. Само малко мъничък. А, видяхте ли какво направи? Видяхте ли какво направи? Как не го видял ли, човек? Да зали си почеша. Не. Оле, какъв ти... Видя ли как това ни автобус и го хвърли, бе, човек. Ай, сега след малко ще хвана самолетче. Харесва ми, че няма first person на King Kong, защото щеше да бъде бъгнат. Така. Не, поне че стане и бъгнато, макар е. Къде ме избам? Моля се катера. Ама проблема не прави, не можеш да правиш нещо, не само. Оле, чакай, мога бе, мога, чакай малко. А! Давай се. Много катерен е. Ами, мода все още се оптимизира. Чакай малко. Личи си. Къде съм? Добре, качих се. А важното е, че се качих. Оле-ле! Да. Приятно катерене отново. Искаш да хвана нещо? Добре, чакай, къде има ето автобус. Автобуската, така. Така. Че го изчакаш и няма да отидеш до него. Оп. Нека да не го опремнеш. Това се питам да предпазя. Какво направих, бе? Не мисля, че има как да го дигнеш. Аз трябвам, аз имам пистолет в ръката си! Стой малко! Аз трябва да съм на това! Да съм без оръжие. Гледай, брат! Представи си King Kong с пистолет, че гледай! Я цепи малко. Презареди атак. Така, когато си огромна... Опа! Хванах го, ама тук е... Не, стой! Трябва да отида на малко по-широко, той е много тясно, стой, на магистралата. Мале, как се клати като някакъв банане. А, ето, топа го взривих без да искам. Виж един камион има отпреде. Това сега ще го прескоча или отдолу ще мина? Ай, ще го прескоча, бе. Идва ли? Я да видим. Да, всичко прескача нашия. Настигни камиона и го пъни. Оп! Оле! Бак, яката анимация има. Аре, хващането не е най-доброто, обаче анимацията е готина. Захвата е перфектен. Мали, как фичи, човек! Знаеш как фичи? Така. Друго вижда. Стой. Не фичи. Оле-ле! А, така като дюнер.
брат на Кинг Конг. Тега, моля да изтумба нещо. Ми, не мисля, че ти е нужно. Те сами си изтумбиха в теб. Чакай. Колко надалеч мога да го хвърля? До Холивуд сградата, дали ще го хвърля? А сградата му питах. Ух. Еми, няма да има ток, ако не е друго. Така, стой пак, нещо не се получи като хората. Горящ човек. Удри! Е, откарах го! Откарах го! Май гръмна преди да стигне. Бум! Е, ако не е друго, скача на високо. Ми, то оставаше да не скача. Това е обикновената му меле атака. Газене. И хвърляне. След което разполага с... чакай. Това ли беше до сега? А, това е смаш. И тежко настъпване. За това нещо не ми трябва реално преводно средство. А, видяхте ли му ахилесовата пета? Един тир се блъсна в нея и отхочна. Мога и с ръка да пляскам. Мога и с крак да пляскам. Пляскаш с крак ли? Кога пляскаш? Хей, ръчички, хей ги две, те ме слушкат. Ме, май само една ползваш. Е, една ръка и един крак. Нещо у лявата страна му е неработеща. Явно инвалид. Ето е във филма само за едната ръка се биеш. Така ли? Ужас. Така, следващото е меле кик. А защо меле кика е... Ега ги хвърля тези хора, бе. Ама това е меле кика. Меле кик. Извади правната, бе. Меле from left. Мали. Лети, лети. Ей, пратихме втора китайска ракета към Марс. Брат, това не пада. Изчезна. Излетя извън орбитата. Така, искам да пробвам какво ще стане с самолет и дали мога да си го хвана да го дам на бебето си. Да се играе с самолет. Някаква злобарска атака. Е, виж. Виж, има шамар. Селски шамар. Пляс. Хеви меле, хеви пънч. Ето човек към летището. Ти си тези споменията в това... Та локва за те. Апъркът! Има апъркът! Отивам да се бия с Кличко! Значи, харесва ми, че са направили за първи път мод с супер много различни атаки. Защото по принцип до сега модовете имат не повече от 5 различни атаки и то основно с една ръка. Ааа, доколкото видях са над 10. Абе, по принцип винаги като идвам каца, бе! Ай, тук има едно! Виж като те видим! Самолече! Да, хвали го като бумеранг. Или фризби. Да. Уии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 ii Връща се! Верно си. Горе-долу, почти го хвърлих наистина като фризби. Кацата близо. Тук има още един самолет до тебе. Отляво, ляво. Чакай. Хангара. Ооо! Лимузина? Я? Това моля си го въртя като спинър. Не. Не, ма като някаква вапа за тебе. Така. А, голям самолет! Що не се хвърли малкия по-големия бе човек? Не! Ела тука, батко! Я, по-нагоре камера. Чакай. Давай. Ууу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 ooo Май се опитва да го овладее, ама силата на хвърлянето ти май ще наделее. Чай, ще опитам да си го хвана отново! Стой! Стой, матко! Леле, думна, нали? Е, това се едно се опитва да се разбие в Пентагона, това малко на Пентагона не забесва. Къде отиде? Някъде тук гръмна. Пляс! Дали се в арената се удари. Да, то ще изчезне самолета, докато стигнеш ти, бе. Да, той някъде тук се удари. А, ето ги всичките атаки! Това са всичките! Шов. Те колко са много? Ето ги, Giant Kong Sucks. Само че не мога да извадя, тъй като не съм си платил. Има още една такава. И другото е Titan Plane, което нямам идея какво трябва да е. Чакай, те са едни и същи, каква разлика? Giant и това е обикновено, това е голяма, това е малка. Ами хората, тук ще приключваме с днешното мод ревю. Надявам се да ви е харесало, ако е така и искате още подобни на гигантски създания, като това, да речем, може да направим ревю на Godzilla. Не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път. Бати бързи хеликоптер. Що каза ми?